Здравейте, пичове, днеска сме в Singularity Biome в Souls RNG. Не мога да повярвам, бях преди 2 минутки АФК и сега видях Singularity Biome в Souls RNG. Не мога да повярвам наистина, че получихме това нещо. И тук що получих един Celestial в... Тук що получих един Celestial, който знаеш, че мога да си крафна Heavenly Potion. Нека видим дали ще получим Gargantua. Нека видим дали ще получим тази аура. Сега отивам да си крафна Potion, понеже в миналите видеа аз споделих, че още нямам портала. Заради това трябва да отида бързо. Абе аз какво се мотава, бе? Трябва да използвам Аркейн. Аркейн е... С Аркейн мога да се телепортираш. Давай, трябва да отида. Бързо. Преди да свърши този байом. Хора, това е един от новите байоми или си мисля, че това е единствения нов байом в Souls RNG, така че се моля просто да получим тази Gargantua аура. Нека видим дали ще мога да я получа сега като крафна тази Heavenly Potion-ка. Или дали ще получа нещо, което ще бъде много траш. Така че, пичове, това ще бъде съвсем кратко видео, само за да видим какво ще получа. Така, отивам тук. Давай. Бързо, ето. Не. Крафт. Не бе. Не Potion of Bound, Heavenly Potion. Как нямам Celestial, бе? Ма ти баваш ли се? Чай. Как нямам Celestial, бе? Къде е? Аз съм го локнал, окей. Маля се, малко да... Добре, дайте да крафваме този Heavenly Potion най-после. Така, Celestial, бум. Така, нека сега го крафнем. Така. И сега чакаме за 11 рола. Окей, тъкмо на време спрях. Нека използваме Heavenly Potion и да видим какво ще получа. Нищо. Добре, бе, брат. Как? Как нищо, бе? Как нищо, бе? Я си видя инвентара. Оле, какво е това, бе? Ама, как нищо, бе, брат? Вие бавате ли се с мен? Как нищо? Спешъл, я да видим тук. Не. Нищо няма. Нищо няма, бе, брат. Вие бавате ли се с мене, бе? Значи, или аз имам някакъв много тъп късмет, или... Това е просто изчупен. Добре, как нищо, бе, брат? Стига, бе. Как нищо, бе? Гарганчо, брат, има толкова много неща. Как нищо, бе? Тук нещо имам ли? Добре, яйце, нека го отворя. Добре, брат, как нищо, бе, брат, той стига, бе. Вие бавате ли се с мене, бе? Heavenly Potion на скам ли е? Вие... бавате ли се с мене? Добре, брат. Добре, нищо не получих. Нещо настроихте да не съм... Добре, бе, вие бавате ли се, бе, брат? Вие наистина трябва да се бават. Добре, не знам защо не получих нищо тук, но единият вариант е или да съм тук, нали, не тук. Един вариант е или да съм... Да, тук всичко ми е на скип или е заради това. Да. Това е сигурно е било. Брат, това е много тъпо, брат. Това е много тъпо. Нищо не получих от Heavenly Potion. То Heavenly Potion мисля, че е скам, пичове. То Heavenly Potion е скам. И вече байоме Егланд. Да. Мене късмета никога не ме хваща. Тук ще седи, защото нали това тук седи за един час и ми дава плюс 50 късмет. Окей, това е от днешното видео.
голямо разочарование, нищо не получих. Не му вярвам, дори брат. Дори един Аркен, Warlock, нещо, Aquatic Flame, такива неща. Не може ли бе, брат? Нищо. Еми, нищо. Поне днеска получих това Overseer. Окей. Еми, това беше. Чао. Дано следващия път, като получа Heavenly Potion, да получа нещо добро. Ай, чао.